Чувства се напрегнат и притеснен всеки път, когато ти се налага да говориш пред хора. Имаш чувството, че няма да се справиш. Потиш се, а стомахът ти се свива. Всички погледи са вперени в теб, всички очи те наблюдават. А ти имаш чувството, че всеки момент ще направиш грешка и ще се изложиш. Всяка реакция, всяко изречение, всяка дума се забиват в теб като нож. И се питаш: казах ли нещо не на място? Всички ли ме мислят за глупав? И този цикъл се повтаря отново и отново и отново. Това те кара да избягваш всякакъв вид общуване с другите, без значение дали става въпрос за публична изява, запознат с нов човек или просто разговор в магазина. Цикълът на тази социална тревожност те затваря в собствен капан. Колкото повече избягваш страшните ситуации, толкова по-страшни изглеждат те, докато не осъзнаеш, че социалната тревожност контролира теб и целият ти живот. Твоите действия, твоите решения, твоето бъдеще. Лишаваш се от мечти, от нови преживявания и кариерно развитие. Губиш приятели и контакти. Озоваваш се в капана на самотата и изолацията. Иска ти се да имаш човек до себе си и верни приятели, но не ти стиска дори да поискаш. И какво правиш тогава? Започваш да се затваряш в себе си все повече и повече, защото светът ти изглежда като едно страшно място. И това се превръща в модел. Модел, който диктува твоето ежедневие и емоции. Точно този модел те отдалечава от живота, който винаги си искал. А мечтите ти изглеждат толкова далечни, непостижими и дори невъзможни. Но как да променим това? Когато човек се страхува, има само два варианта. Първи – да продължи да се страхува и да живее страхливо. Втори – да победи страха си и да триумфира над него. Защо тогава е толкова трудно за хората да изберат точно втория път? В реалността твоето същество всъщност винаги иска да избере по-лесния и комфортен път. За жалост, не винаги този път води до обетованата земя. Много често зоната на комфорт обърква мирогледа и фокуса ни. Тя е предпоставка за страхливо съществуване, защото когато комфортът е топъл и приятен, всичко отвън изглежда като студена, опасна зима, която може да ти коства живота. Това обаче е илюзия. Тя е защитен механизъм, който се стреми да ни предпази. И този механизъм би направил всичко, за да ни задържи вътре, дори да ни залъже, че външният свят е по-опасен, отколкото е в действителност. Както е казал Уилям Шет: корабът е в безопасност в пристанището, но корабите не са направени за това. Въпреки че Шет е живял преди повече от 150 години, той е разбрал нещо фундаментално за човешката природа. Като изследовател на човешката мисъл, той е вярвал, че сигурността е илюзия, която не спира да изпълним истинското си предназначение. Той ни напомня, че точно както корабостроителят не създаваше дьовъра си, за да събира прах в пристанището, така и ние не сме създадени, за да стоим блокирани в зоната си на комфорт. В друго свое изказване Шет казва: познанието лекува страха. Когато разберем биологията си, а именно, че нашата амигдала просто греши, бъркайки презентацията с хищника, ние вече сме направили първата крачка към победата. Тогава вече не сме жертви на емоцията, а господаря на познанието. Страхът е една от най-силните човешки емоции. Той може да бъде мощен мотиватор или жесток убиец на мечти. Когато страхът обземе съществото ни, ние сме склонни да правим компромиси с себе си и то на висока цена. В случая с социалната тревожност, тази цена е липсата на контакти, кариера, приятели, партньори и цели. Но как да победим страха? За да победим страховете си, първо трябва да познаваме добре себе си и да знаем точно от какво се страхуваме. Разпознаване на страха. Фундаментално е да знаем какво точно поражда страха вътре в нас. Това включва познаването както на причината за появата му, така и на самото му естество. Когато се притеснявате да се запознаете с някого, какво точно ви плаши? Да не се изложите, да не ви съдят, как ще ви приемат или дали ще ви отхвърлят, как изглеждате в техните очи. Ако притеснението ви идва главно от подобни въпроси и това пречи на нормалното ви функциониране, значи социалната тревожност контролира живота ви. Разпознаването е изключително важно, защото едва когато знаем какъв е проблемът, можем да направим промени и да го разрешим по-бързо и ефективно. Победа над страха. За да триумфирате над страха си и да бъдете победители, а не победени, трябва да погледнете страха си очи в очи. Чрез експозиция, постепенно излагане на страха, вие можете да се справите с него и да го победите. Помислете на това. Социалните умения са просто умения. Всяко ваше умение е придобито и усъвършенствано с времето. Изискват се практика и опит, за да ставате все по-добри. Точно както карането на колело или кола. Писането и готвенето са научени действия, така и с общуването.
Единственият начин да се научите да карате колело, без да се боите, че ще паднете, е да се изправите срещу страха си и просто да започнете да въртите педалите. Социалната тревожност по естество е борба с самите нас. Тази борба често кара човек да се чувства изолиран, самотен, изморен и дори депресиран. Тя е изключително изтощителна за характера. За да можете да се почувствате отново нормални в обществото и сред другите, трябва да знаете едно. Вие сте наред. Не сте повредени, не сте болни. Просто имате нужда от подкрепа, за да се справите с вътрешните си страхове. Социалната тревожност е фобия. Социална фобия, която може да ви спира по пътя към вашите мечти и цели. Но както всяка друга фобия, и тази може да бъде победена и да спре да пречи на съществуването ви. Като психолог знам колко отчаяващо може да бъде ежедневието на човек, който преминава през това. Знам колко болезнено и самоунищожително става, когато имаш чувството, че вината е в теб. Но ти не си виновен, че се чувстваш така. Обществото ни има проблем и то е, че твърде много млади хора преминават през социална тревожност и се изолират. Това създава още по-големи предизвикателства за всички нас, защото пречи на развитието на менталното здраве и на бъдещето на цяло едно поколение. Страхът от социалната интеракция често предизвиква екзистенциални кризи и моменти, в които човек се пита, струва ли си да живее. Когато си изолиран и самотен, е много по-лесно да си кажеш няма смисъл. Но това е илюзорна лъжа на твоето съзнание. Парадоксът на социалната тревожност е, че човек копнее за социални контакти, но в същото време се чувства напълно демотивиран. Това често е породено от липсата на успех в предишни опити за общуване, което ни кара моментално да се фокусираме върху провалите си. Но е важно да знаете нещо. Не всички хора са предназначени да ни бъдат приятели или партньори. Това, че не се е получил с няколко души, не означава, че сте се провалили или че няма смисъл да опитвате. Някои хора просто не са съвместими помежду си и това е напълно нормално и човешко. Не можем да очакваме, че ще бъдем приятели с всеки, когато срещнем, или че ще сме успешни във всяка една връзка. Това е като очакването да бъдем съвършени във всяко нещо, с което се захванем, без да отчитаме реалистично тези естествени елементи на човешкото съществуване. Какво да направим, когато сме в социална ситуация? Едно от най-бързите неща, които можете да направите, е да преместите фокуса си върху външни обекти. Например, фокусирайте се върху конкретен цвят в стаята или върху предмет, който се намира там. По този начин можете да се успокоите в социална среда, без да изглеждате странно или нелепо. Така мозъкът ви се концентрира върху нещо различно, а не върху това как изглеждате, какво да кажете или дали другите ви гледат и съдят. По този начин давате на съзнанието си задача, която го отвлича от въпросите, които постоянно циркулират във вас, когато сте сред хора. Биология на социалната тревожност. Всъщност, вашата тревожност е провокирана от част в мозъка, която отговаря за регистрирането на опасност и страх. Това е амигдалата. Тя е предпазвала нашите предци от смърт, когато са живеели сред мечки, тигри и други реални заплахи. Проблемът е, че в днешно време на амигдалата й е трудно да направи разликата между диво животно и презентация пред публика. Тя изпраща същите сигнали на тялото ни, че ситуацията е опасна и трябва да сме подготвени за битка или бягство. Когато обаче опасността е просто говорене пред хора, ние се объркваме, защото реално заплаха за живота ни няма. Физическите симптоми обаче са идентични с тези при истинска опасност и това причинява силен дискомфорт. Става ни трудно да контролираме тези емоции, мисли и усещания, защото тялото ни просто се опитва да ни предпази. Това е като фалшива аларма, която се включва от вятъра, въпреки че няма реална заплаха. Ако си гледал до тук, вероятно вече разбираш, че не си сам в тази битка и че твоите преживявания имат обяснение. Социалната тревожност е затвор, но ти имаш ключа за него. Ако имаш нужда от подкрепа, за да направиш първата крачка, свържи се с мен. Нека извървим пътя към твоята свобода заедно.